Днес ще ви представим 19 изумителни факта, които звучат като чиста фантазия, но са абсолютна научна истина. Реалността често е по-странна от измислицата. Първо, медът никога не се разваля. Откриване в гробници на над 3000 години и още е годен за ядене. Октоподите имат 3 сърца и синя кръв. Невероятно, нали? В Антарктида има места, където не е валяло дъжд от милиони години. Кравите имат най-добри приятели и се стресират, ако бъдат разделени от тях. Човешкият мозък генерира достатъчно електричество, за да запали малка крушка. Бананите са леко радиоактивни заради високото си съдържание на калий. Сърцето на синия кит е голямо колкото малка кола. Само си представете. Пеперудите могат да вкусват храната си директно със своите крака. В космоса цари пълна тишина, защото няма въздух, който да пренася звука. Средно човек прекарва около 6 години от живота си в сънуване. На Земята има повече дървета, отколкото звезди в нашата галактика Млечният път. Някои видове акули са по-стари като вид дори от дърветата на сушата. Най-кратката война в историята е продължила само 38 минути. Това е Англо-Занзибарската война. Човешките очи могат да различат над 10 милиона различни цветови нюанса. В Япония съществува цял остров, населен почти изцяло с зайци – Окуношима. Човешкото тяло всъщност свети, но светлината е твърде слаба, за да я видим с просто око. Най-големият организъм на Земята е гъба, чиято мицелна мрежа се разпростира на километри. Ако попаднете в черна дупка, времето за вас ще се забави драстично спрямо външния свят. Има безсмъртна медуза, която може да връща клетките си в младо състояние отново и отново. И бонус, ако сгънете лист хартия 42 пъти, теоретично неговата дебелина ще достигне до Луната. Кой факт ви изненада най-много? Реалността наистина е невероятна. Последвайте ни за още изумителни открития. До скоро!